1500 години преди европейските астрономи, звездобройците в Китай използвали лещи от нефрит. С тях за първи път виждат, че по Слънцето има черни петна. По това време индийската династия Сатавахани подчинява последните властелини от будистката империя Магадха. В Хиндукуш управлява последният гръко-бактрийски цар Хермай. Пак по това време Октавиан е обявен за Август и празнува троен триумф за победите в Илирия, в Акциум и в Египет над Марк Антоний и Клеопатра. Също в Рим, поетът Вергилий започва да съчинява Енеида, за да припише на Рим част от ореола на Троя и героя Еней. В императорската столица триумфира и проконсулът на провинция Македония Марк Лициний Крас младши. От Скупи, днешното Скопие, той провежда жестока и енергична кампания на Балканите. Успява да завоюва Тракия, Мизия и Черноморските полиси. Сред покорените племена са и трибалите. Трибалите са единственото племе, което успяло да се опълчи на Филип Македонски и неговия син Александър. С големи жертви те успяват и да оцелеят след нашествието на келтите. Заради тяхната коравост в битките и заради нашествията и плечкосванията чак до Атика и Беломорието, те са демонизирани от античните автори. Представени са като езичници и диваци. Интересна случка разказва и античният историк Еней Флор, когато кохортите на Крас обсъдили крепост на трибалите. Тогава вождът на трибалите излязъл и попитал: кои сте вие? Владетелите на света, отвърнал им Крас. Е, ще бъдете, ако ни победите. За съжаление, защитниците на града губят битката, която може и да се е състояла тук на Ескус край Иструм, т.е. днешен Дунав. Това племе се числи, трибали, се числи към групата, огромната група на тракийските племена. Тракийските племена са многобройни и едно от най-големите племена, които са заселвали през първо хилядолетие преди Христа и римската епоха, днешните земи на Северна България, това е племето на трибалите. И за това гръцкият географ от II век след Христа Птолемей нарича Ескус, Ескус тон трибалон, пише, Ескус на трибалите. Това е връзката. Разбира се, локализирали сме едно от късните тракийски поселища край самия Ескус в южна, югозападна посока от самия античен град.
римляните са избрали това място, защото то е изключително стратегическо първоначално на мястото, на което се развива античния град и имало легионен лагер на Пети Македонски легион. Това е първият римски легион, настанен и изпратен на Долен Дунав, още във времето на късното управление на първият римски император Октавиан Август. Говориме за между 6-та и 9-та година след Христа. Но мястото е било защитено природно от една страна от голямата река Дунав, от другата страна от река Искър, която всъщност е била с много по-голямо течение по това време и дори е била плавателна чак до Червен бряг. Ескус е старото име на река Искър. Това е най-дългата българска река, вливаща се в Дунав. Тя е единствената, която извира в Рила, на юг от Стара планина и тече на север, като целият и водосбор е в България. Реката пресича Балкана през едноименния Искърски пролом. Никой не може със сигурност да преведе какво е Ескус. Някои твърдят, че на тракийски името е означавало пълноводна река. Известно е, че Ескус възниква всъщност като лагер на легион, а не като цивилен град първоначално. Така че той през първи век се развива с характерната планировка на римските военни лагери. Има, разбира се, някои различия с каноните, които са установени за римски лагери, тъй като все пак планировката е съобразена и с спецификите на природната среда, която имаме там. Знаете, че Дунавския бряг в миналото е бил доста блатист. Няма нищо общо с картината, която виждаме в момента. Сега са обработваеми земи. Знаете, това се е случило 20-те години на 20 век, отводняването и превземането на тези площи от блатата, от реката, но едно време е било съвсем различно. Общо взето от всички страни, особено от север, северо-исток, мястото, на което е изграден града, е било блатисто. И те са избрали всъщност едно от малкото места, които не са били наводнявани тогава. Едно леко издигнато плато, което е с естествена петоъгълна форма. И всъщност планът още и на римския лагер се е съобразявал с това. Трябва да обърне внимание, че тук физико-географските условия на Балканския полуостров представляват основния фактор, който в хронологическото развитие довежда до това Балканския полуостров да е класически образ на Римската империя, тъй като човешката цивилизация определено, научно доказано, в нейните организирани форми на живот започва тук. Западна Анатолия и Балканския полуостров, разширявайки се
в столетията и хилядолетията и достигайки до това, което сме днес. Ако погледнем тук, под Рим, примерно, за който говорим, ние можем да кажем, че на територията имаме един много добре развит неолитен период, който еволира в един изключително развит халколит или каменоменна епоха. Те са познавали и добиването, и обработката, и мястото на метала, първия световен метал в живота на хората. Този метал е златен и меден. След това идват следващи моменти на възход. И те са свързани с ранна, средна, късна бронзова епоха през третото хилядолетие. И от бронзовия период на територията на Централна Северна България имаме изключително много предмети. И два от тях са с световен знак. Едното е вълчетрънското от 16-15 столетие преди новата ера, другото е купата от Белене, златната купа от Белене. За да се мине в първото хилядолетие към железната епоха, която е на тракийските общества с обединителното име. Като тук през този период са предимно обитанията от мизите и трибалите, и не случайно това е мизия. Трибалите са по-дунавски племена. За да се стигне до последните две столетия преди новата ера, когато вече Рим като класически Рим осъществява своите набези и своите намерения на Балканския полуостров, започва тази завоевателна горе-долу 70, 80 или 100 години една постъпателна военна операция и тракийското население, което е тук, получава един особен статут в рамките на римската тогава все още република и след това място в рамките на Римската империя от първия период на принципата. Улпия Ескус е най-големият и значим град през 2-3 век в земите на днешна Северна България, в провинция Долна Мизия. Той е търговската врата на тази провинция за вътрешните населени места и пазари и със сигурност е имал пристанище. Пристанището, както знаем от други подобни градове в Римската империя, е било изградено някъде наблизо до устието на река Искър. За съжаление, разкопки не са правени, тъй като подводните разкопки са доста скъпо удоволствие, но Ескус е основан 106-та година по времето на император Траян и всъщност цялото име на този град е колония Улпия Есензиум.
колония е най-висшия ранг на един град в римският период. Улпия, по бащиното име на император Траян, баща му се е казвал Улпий, и Ескус. Ескус е името на река Искър, древното. Гърците са казвали Ойскус, на латински е Ескус. Мястото между днешните села Гиген и Байкал, където река Искър се влива чрез естуар в Дунав, винаги е било стратегическо. Изливащите се води на Ескус Искър забавят течението на по-голямата река. Това прави десния бряг на Дунав удобен за приставане на лодки и кораби. Тук е и едно от малкото места, където българския и румънския бряг са еднакви по височина. Затова още през римски времена е прехвърлен и мост над Дунав. През Ескус се пресичат важният дунавски път, водещ към Панония и Германия, но и пътя от Дунав към Никополис ад Иструм и към Сердика. Римските воени от 5-ти Македонски легион, както и от 4-ти Скитски легион, основават своя боен лагер тук. Понякога квартирува и кохорта от 3-ти Галски легион. Това е един от най-ранните римски воени лагери на Долен Дунав. Укрепването на дървено-земления вал започва около 10-та година след новата ера. На север-северо-запад е естествено защитено от блата и мочурища. А около 71-та година след новата ера се изграждат и каменни стени, а жилищата стават кирпичени. Намерените множество битови предмети показват, че Ескус на Долен Дунав още от рано-римска епоха има активни връзки с Галия, Испания и Италия. В предаването остава да видите. Как е възможно да се запази при толкова разрушения, при толкова опити за ограбване на Ескус, да се запази тази мозаика? Тя се е запазила, защото е била изградена, според мен, при първоначалното издигане на сградата, т.е. 70-те години на 3 век. И по-късно, по времето на император Константин Велики, самият император взема решение да се изгради мост над река Дунав, и то при Ескус. Останете с нас. Връщаме се след малко.
която вече наследниците на Октавиан Август обръщат сериозно внимание на Балканския полуостров и започват тук установяване, а не разграбване. Едно установяване с построяването на пътищата, с изграждането на ранните колонии, които са Арциария, Полпиескус, Девелт. Това са първите колонии, които са от първи век. След това вече имаме развитие на останалата градска система на Балканския полуостров. И по този начин, някъде около средата на първи век, от новата ера вече, започва развитието на този лагер. Подобно на Никополис ад Иструм, първи официални разкопки в Ескус прави в началото на миналия век тогавашният директор на Националния археологически музей, чехът Вацлав Дубровски. Още тогава е установено, че Ескус е защитен от система от по-малки крепости. Уточнен е и акведукта на града, който докарвал питейната вода от над 30 км. Между 1941 и 1943 година градът е проучван от българо-италианска експедиция, начело с Иванка Жандова и професор Антонио Фрова, която открива гимназионът и обществените терми. След 1947 година проучванията са продължени от Теофил Иванов. Той открива големите градски терми, част от преториума, голямата градска улица и уникалната мозайка с актьори, изпълняващи пиесата «Ахейци» на комедиографа Менандър. С немска финансова подкрепа проучванията продължават и след 1997 година. Усилията на доцент Гергана Кабакчиева са възнаградени с откриването на значима гражданска базилика край форума на града и на големия храм на богинята на съдбата Фортуна. Трябва да започнем от основаването на колонията и какво означава форум. Форума е центъра. Там е концентрирана администрацията на дадения град и с основаването започва неговото изграждане. Но тъй като Ескус има статут на колония, на форума е изграден Капитолиум. Капитолиума, това са храмове на трите основни римски божества – Юпитер, Оптимус Максимус, Юнона и Минерва. Случая с Ескус е малко по-различен, защото имаме три самостоятелни храма, а не един храм, в който да се изповядва императорския култ. Този храм е изключително интересен, важен, но той носи характеристиката на архитектурната украса от градовете в Мала Азия. И това, което е моето предположение и всъщност почти съм доказала тази връзка, центъра на Ескус, форума, е граден от архитекти, инженери и строители, които са били поканени най-вероятно от Ефес. А Ефес по това време е столица на провинция Мала Азия. Изграждането на форума в Ескус е продължило не само по време на управлението на император Траян, но и при император Хадриан, който имал пък много специално отношение към Ескус. Споменах за Пети Македонски легион, но император Хадриан преди да стане Цезар,
той е бил легат на легиона и със сигурност е прекарал 5-6 години в Улпия Ескус преди напускането на лагера в Ескус през 102 година във връзка с дакийските войни. Така че той е посетил Ескус, когато все още не е бил довършен форума и е наредил да бъде издигната една забележителна сграда. Това е гражданската базилика, която ограничава пространството на форума от север. Сградата е и най-дългата за сега проучена антична сграда в българските земи. 107 метра е дължината и украсена с кариетиди, нещо, което няма да срещнем почти никъде другаде в Римската империя. С тази сграда всъщност Хадриан се включва в изграждането, в оформянето на форума. И затова и другите образи върху паната, които са от тази сграда, те са свързани с култа към Дионис. Т.е. по някакъв начин да почетем и местното население, да го приобщим, защото една гражданска базилика има за функции да бъде и съдебна палата, и място за търговски преговори, и разрешаване различни съдебни проблеми. Мегаполис, ако мога така да се израза, за да е ясно, Улпия Ескус, тъй като града си е едно, но около града имаме само на примерно около 15 км или 20 км от Улпия Ескус се намира Утус, нали, друг град, който няма, разбира се, този статут на Ескус. Другата посока се намира Паладиум, другия град, и тъй продължава по Лимеса развитието на тази градска система. Същевременно поискара нагоре продължава същата работа и въобще, може би, аз не съм античник, мога да коментирам тези неща в дълбочина, там само по повърхностен поглед, но мога да кажа, че едно 50-60 км около Улпия Ескус, всичко това е зависело от динамиката, която се е развивала като живот в самия град. И той е дал белег. През II век този град се разраства изключително много. Привлича много занаячи, много търговци, много хора на изкуството. Ескус е първото място, което можем с много-много доказателства да посочим като център за развитие на скулптурното изкуство в антична Мизия и Тракия. Така че не е случайно това, че местните жители са пожелали да имат собствено божество, което да ги закриля, и са намерили такъв образ в Фортуна, богинята закрилница на общественото щастие, на съдбата. Тя отговаря на Изида в египетското ската религия и всъщност местните жители са издигнали този храм в нейна чест, за да защитава. Отправили са към нея всички молби. Още преди елинистичната епоха, древните са смятали, че има предопределение. То винаги се стреми да даде някакво възмездие за човешките дела, дори и отмъщение. Чрез тях богинята на съдбата се стреми да възстанови природното и житейско равновесие. В тази динамика, човекът е движен от своя съдба, която не може да промени, а само до някъде да ускори или забави. Но това не е пречка човекът да се стреми към щастие,
като се възползва от всички житейски случайности. Фортуна е имала някакво родство с богинята на плодородието. От латински посветителски надпис разбираме, че храмът на Фортуна е бил построен в края на II век при управлението на император Комод. Бил е заплатен от местната занаятчийска колегия. Според археолозите е бил издигнат в пишният коринтски стил. От предверието се влизало в култовата част, която била доминирана от над 3-метрова мраморна статуя на богинята. В Националния исторически музей има 3D възстановка на храма, където зрителят буквално може да се пренесе в култовия комплекс. На фронтона били изобразени две виктории, които държат лавров венец, а по средата има 3-измерно изображение на горгона медуза, която трябвало да предпазва молещите се от всякакво зло. Тази статуя, която виждаме, тя е 3 метра без глава, но всъщност тя е най-монументалното произведение на античното изкуство от тракийските земи. Намерене при разкопките, строителния надпис на сградата и там черпиме директни сведения за това защо са избрали именно Фортуна. А по времето на император Комод, т.е. 90-те години, 80-те, началото на 90-те години на II век, и от имената на самият император става ясно, че този храм е бил издигнат за 2 години, 190-192 година след Христа. И то на закупен терен, което беше една провокация за мен преди около десетина години да направя сондажни проучвания под дворната настилка в храма на Фортуна, където открихме останки от богато частно жилище с стенописи и цветни мазилки и действително се потвърждава, че това място е било частен терен, който е бил закупен за този храм. Почитанието към Фортуна прилага стария принцип, че когато не можеш да спреш нещо, е по-добре да го канализираш. Щом всичко по природа в света е несигурно и изменчиво, а човешкото благополучие никога не остава на едно място, е най-добре да го обожествиш. Да прехвърлиш отговорността за съдбата не към избора на свободната човешка воля, а към заровете, хвърляни от боговете. Смятало се, че от Фортуна зависят не само хората, но и боговете. И в началото, може би, се е смятало, че ще бъде с по-малки размери. Форума на Ескус действително е грандиозен и може да бъде сравняван с най-големите градове в Римската империя и с Рим. Така че няма случайности, но за съжаление този храм загива от едно природно бедствие. Това беше доказано отново с тези най-нови проучвания. Преди това смятахме, че по времето на ранното християнство се заповядва той да бъде разрушен, но през четвърти век вече го е нямало храма на Фортуна. Не знаем доколко искрено ескусианци са принасяли своите жертви на Фортуна,
но градът е сполетян от първите си значими беди при нашествието на готите през 250-та година, когато е опожарен. И тук стигаме до онзи въпрос за това какво става с Ескус, когато римляните напускат Дакия, края на 60-те години, началото на 70-те, на 3 век. Тогава действително е едно време разделно. Римската войска не успява да се справи с племената, които упражняват натиск върху провинция Дакия и се взема решение в Сената Дакия да бъде напусната. Това се случва в края на една готска война. След подписването на мирния договор при Найсус, днешния Ниш, 269 година, а в Дакия е бил по това време Пети Македонски легион, там е била северната граница, до този момент се връща в стария си лагер Ескус и тогава се изгражда така нареченият Ескус 2, което е военният лагер от късно римския период, разположен източно от същинската римска колония. Има нещо, което трябва задължително да добавим и това е, че това ръководство на възстановяването на долнодунавският лимес се извършва под ръководството на самите императори и една сграда, която от повече от 10 години вече проучваме, това е сектор сградата с мозайката Хейци, е била издигната като резиденция, преториум се казва, за императора Аврелиан, който е ръководил устройването на крепостите и войсковите части на Долен Дунав. Така че историята е интересна, но тя е свързана директно с самата сграда, с мозайката Хейци. За посещението на император Константин Велики, сградата преди това, в която е резидирал друг император, е трябвало да бъде ремонтирана и то в кратко време и пригодена вече за новите исторически събития и изисквания. От биографията на самия император научаваме, че това се е случило на 9 юли 328 година, когато вече Константин е приел християнството за официална религия. Когато построяват отново тази сграда, в източните помещения правят специални преустройства, отопления за удобството на височайшото посещение. Така мозайката Хейци остава под на това римско отопление, което наричаме хипокауст или което може да сравниме с днешното подподово отопление. Тоест символиката, която носят образите, в нея няма много езичество. Изображенията са свързани с големият и легендарен епос за Троянската война. Но това е време, в което подобни древни паметници и легенди са възкръсвали не само в мозаичното изкуство, в скулптурата, в всички видове изкуства. Имаме едно връщане към елинизма и класическата древност.
Това е бил гимназионът на Ескус, където се е възпитавала и заяквала младеща. Не знаем дали поръчителят на следните редове се е възпитавал тук. Но дори и мъжът, който оплаква своята жена да е поръчал над гробното слово на някой обигран поет, то думите от преди 2000 години продължават да трогват сърцето. Най-напред тя беше целомъдрена, а и на горния свят и в царството на мъртвите се знае, че ти е драго да чуеш това. Моля те, заповядай тя да спре на елисейските полета и да закичи косите си с мирта, а слепоочията с цветя. Някога тя беше за мен домашно огнище, надежда и всичко в живота ми. Тя искаше това, което исках и аз, и не искаше това, което аз не исках. Тя нямаше нито една съкровена тайна, която аз да не зная. Тя беше трудолюбива, имаше пестелива ръка, но беше щедра в любовта към мен, своя съпруг. Имаше необикновен ум, беше голяма хитруша и името ѝ се тачеше. Наследнико, моля те да уважаваш стиховете ми. Моля те да не забравяш всяка година да украсяваш това гробно място. И през никое време на годината не го оставяй да изглежда запуснат. Каква любов? Не е ли това истинската фортуна? Днес този надпис от Улпия Ескус краси една чешма в Никопол. Как е възможно да се запази при толкова разрушения, при толкова опити за ограбване на Ескус, да се запази тази мозаика? Тя се е запазила, защото е била изградена, според мен, при първоначалното издигане на сградата, т.е. 70-те години на III век. И по-късно, по времето на император Константин Велики, самият император взема решение да се изгради мост над река Дунав, и то при Ескус. По това време Ескус вече се намира в североизточната част на една друга провинция, след една реформа в края на III век, и той остава в края на провинция крайбрежна Дакия. Но самият император Константин Велики, който произхожда от балканските земи, вероятно е чел и е знаел за величието на града Ескус и е пожелал там да бъде издигнат този каменен мост. Мостът е забележителен с дължината, която е. От румънска страна са правени разкопки на моста и се знае точно как изглеждал. Освен това, за значението на този мост говори и факта, че самият император Константин Велики посещава Ескус, за да открие моста през Дунава. И увековечава това събитие с отсичането на бронзов медальон в Рим и отсичането на монети с изображението на същия този мост. Нуждата от мост показва, че между двата бряга на реката е кипяла усилена търговия. Заедно с предпроектните проучвания, съоръжението, свързващо насрещното укрепление Сокидава и Ескус, е построено от архитекта Теофил само за 2 години. Дължината на моста е била 1150 метра. Арките на пътното платно са били сглобени от дървени трупи. Това позволявало при нужда бързо да се подменят носещите гради и да се правят ремонти. Конструкцията била положена върху тухлени пилони през реката. На румънският бряг са запазени основите на последния пилон. С
Със сигурност за наша радост е запазена голяма част от биографията на император Константин, от която научаваме дори за части от речта, която е произнесъл по време на това откриване на моста при Ескус. И в тази реч той казва: с варварите не трябва да воюваме, а трябва да търгуваме. Тази негова идея всъщност става причина за един мирен период и едно временно, не особено продължително, но възраждане на икономическия живот в Мизия и в земите на юг от Долен Дунав, както и в самият Ескус. Така че тази сграда, която се издига за приемането на императора, е била украсена изключително луксозно. Донесени са алабастри и мрамори над 20 на брой, различни цветове от цялата империя. Всичко е било облицовано с мрамори. Издигнат е една специална площадка с водни декоративни съоръжения, където е бил и официалния обяд, така наречения летен триклиниум, който е обект на нашите проучвания в последните години, но към него беше разкрит един кръстовиден басейн с фонтан, целият облицован в сини, розови, бели и зелени мрамори. Тези времена Ескус вече е бил епископски център. Записано е, че представител на местната християнска общност е бил участник в Сердикийския събор през 343 година. Но нито Фортуна, нито новата вяра са успели да защитят Ескус от последвалите исторически събития. През 376 година мостът е опожарен. Варварски съюз начело с готите отново нахлува на юг от Дунав. Края на четвърти век, последната четвърт, имаме много голям натиск от варварски племена и тогава Ескус е сринат, опожарен и сринат, разграбен. Пети век се заселва едно примитивно население, включително в тази сграда с луксозните мраморни облицовки. В тези останки те са си направили полувкопани жилища. Шести век се прави един опит за възстановяване на долнодунавските селища, военни крепости при император Юстиниан I, но и това е за кратко. В средата на пети век край града е създадено хунско селище. Император Юстиниан се опитва да защити Дунавския лимес и да възстанови Ескус, но новите укрепления рухват при голямо земетресение в средата на шести век. През средновековието върху руините на града съществуват няколко селища. През 10 век е построена църква в централната част на Ескус и то върху основите от храма на Фортуна, която е забележителен паметник на средновековието с това, че в нея е намерен единствения в света противобогомилски надпис. Надпис, в който се казва: Поп Антим беше анатемосън, защото беше богомил. След това следва периода на византийското владичество. Римляните, всъщност от ранна Византия вече, са възстановили малки или по-големи крепости на всички места, където е имало през римската епоха такива. Така че и в Ескус е бил направен военен пункт. Живота приключва в средата на 13 век с нахлуването на татарите, които унищожават и тези средновековни селища.
музей на Плевен се натъкваме на интересна надгробна плоча от Улпия Ескус. На нея е написано, че Марк Попили Икариус оставя този надпис за съпругата си Попилия Седата заради нейното благочестие, въпреки злия език. Е, някои неща не се променя с хилядолетия. Улпия Ескус, заедно с още редица обекти, които се намират по Дунава в България и са от римско време, в момента са част от един проект за подготовка на номинация на тези обекти за световно културно наследство. Става въпрос за така наречения Дунавски лимес. Това е северната укрепена граница на Римската империя по Дунав. Такава система от укрепления има по целия Дунав, от Германия до делтата на Дунав в Черно море. Дунавският лимес, границата по Дунав, е част от една още по-обширна система, която условно се нарича граници на Римската империя. Има се предвид границите на империята в нейният апогей. По времето на император Траян и Хадриан. Тогава, общо взето, е най-голямото териториално разрастване на империята. Още от края на 80-те възниква една идея тези граници, като всъщност най-големия единен линеен монумент на тази империя, да бъдат обявени за световно културно наследство. Първите такива са Хадриановия и Антониновия вал в Великобритания. Последните години се обявиха още няколко отсечки, включително и западния сектор на Дунавския лимес. Ние, заедно с останалите балкански държави, формираме източния сектор на същия обект, Дунавски лимес. Работим заедно с колеги от Хърватия, Сърбия и Румъния по съвместна номинация, т.е. трябва да се подготвят съвместни документи. Ескус е един от обектите, един от най-важните ключови обекти, които ще бъдат част от тази номинация. В България са известни около 80 укрепени обекта, които принадлежат на Дунавския лимес. Но ние сме подбрали само една селекция от най-представителните, най-запазените, въобще обекти, които са с наистина добри качества от една страна като история, като архитектура и от друга с добър потенциал за опазване и експониране в бъдеще. Ескус все още не е изцяло проучен. Поколения от археолози ще продължат да работят за разкриването на неговото бляскаво минало. Това не пречи, ако имате път към красивото устие на Искър, или в региона на Плевен, да дойдете в античния град. Независимо от повода да се отправиш към брега на Дунав, винаги се сужава пътя. А когато Дунавското приключение включва посещение на един от най-красивите и богати римски градове в България, то тогава не разчитайте на фортуна. Улпия Ескус ви очаква.